направихме му бойното кръщение на бати Станислав. Да, е фана на тролинг, бе. Фана на тролинг. Къде се прибира? Фана на тролинг. Фана костурчета. Да. Има и запръжване. Много хубав язовир. Малко Шарко. Спасихме капото на Малко Шарко. Много хубаво. Направо си хванахме. Да. Отдавна не бяхме ловили на джиг, поне аз много отдавна не бях ловил. Направихме някоя друга риба. Станислав естествено повече от мен хвана. Нали? Стимул, другия път си носиш твоите варици. Ми тогава ще е страшно. Ау, направо не ми се мисля. Не ми се мисля. Тогава трябва лодката да ти подарявам. И сега идва най-неприятната част. Най-неприятната част – гъването. Да съберем цирка в колата. Да, и ще го съберем. Как сме го разгънали, така ще го съберем. И тук братята плащ се правят. Тук с едно приятелче, Теодоси почива. Почива, а ние сме за костурляци. Я видим, ще успеем ли. Ползваме тактиката с силиконите. Аз съм изхакал един гарен фиш. Станислав е с един Savage Gear канибал. Ето го, калване. Айде бе. Айде бе. Имах калванета. Там са в плитко. Ето го пак. Ето. Много хубави калваните, обаче не се реализираха. Пак, оп, о, опа, ха-ха-ха-ха, о, батю. Ето го, о, откачи се. Откачи се. Но беше си готино. Под лодката директно. Но иска бавно водене. Оставане с... поне това, което виждаме с него. Леко да потъва, така водите го леко и оп, го оставате да потъне малко. Ето го, и на потъването. Аре, о, о, а, това си беше готин удар. Штукленци. Еми браво, еми си бегиш тук. Ето го, бейби штук. С малките си зъбки. Ай. Удари, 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 удари. Ето го. Няма, ние сме природозащитници, ще ги пускаме. Обаче и под лодката е. Да. Мен мога да ери под лодката. Ооо, че готин топордак. Байконс. Идва! О-хо-хо-хо-хо! Бра си борбените костури! Ай, откачите! Откачите! Карай! Но, важното е, че нещо... Тръгна!
чакай да спада пром така, че зира ми харесва. Да, трябва да ги натягаш. Е сега такувна. Да, бе, усещам, ама. Стънката ги утрепа, бе. Браво, бе. Браво, значи, това е, на човека даваш му върлица, даваш му примамка, казваш му ще ги убиеш и той ги убива. Това е положението. Всичко като си дал мое ли се излагам? Покажи на камерата. Не, костуретка. Браво, браво. Днес... Костурчо. То се по-хубав. Браво. Браво, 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 браво. На фиш. Фиш номер едно. Това е. Много увитай. 7 грама глава. Много увитай. А, штука. Ни. Ох, къв тукмак. Чакай, ети грипера. Ети. Ще можеш ли да го изкараш? Ми, не, така ще го хвана. Ако искаш, ети грипера, то си хубав. Не искам да напувам пръчката. Е, ей за такива сме души. Чакай. Да, то се, то се вече по-добрия костур. Ей да. За такива сме души. Браво. Браво. Аз ще навия тая върлица, ти навивай твоята. Хубаво ли? А? Да. Давай. Дръж я опъната през цялото време. И ме докарай, тук ще я оправя рибата. А? Давай да видим какво е. Ей, днеска ги уби, ей! Хубаво играй. Дай пак на друга страна зави. Така? Да. Оп. Сомче. Сомче. Аз ще го вземем. Чакай сега, ще спра мотора. Ай. Не искаме някой му върви. Да, така. Чакай малко. Еки, чакай. Малко сомче. Сомче. Сома му е. Ех, да ти е честито. Хващал ли си до сега на тролинг сомче? Не, за първи път ми е доволно. Маничко е обаче. Малко е, хубаво е сомчето, малко сомче. Много хубаво се е ушил. Добре се е закачил, да. Много хубаво, браво. Чакай, чакай. Айде, давай. Айде. Това е. Сомче, аз ти казах, че имаш там риби. Хуе. Са хуе малки сомчета. Хубави, хубави. Доволно. Доволни сме. Доволни сме. Така. И продължаваме. Номер едно си днеска. Номер едно. Че не паднах я завера сега. Няма. На рапала магнум. Red Head Magnum. Супер си. Кой искаш? И сомче пана. Част от пътя, за да стигнете. Сега преди малко видяхме някакъв мазен бус. Какъв бус беше, бе, брат? Не? Ford Transit. Ford Transit. Ама аз му казах, Ford Transit ти са кучи марки. Не случайно Гай Ричи ги използва в филмите си. Да. Значи, ама Ford Transit 30 годишен. Много е жал за него. И това е, пътя си е горски. Много готино. Лекичко трябва да се кара. Има си кал, има си всичко. Между другото, вътре има горски пътища, които така се приплетат. По няколко пътя са. И е хубаво да си гледате на навигацията. Така да се водите по най... на Google Maps е показан пътя, защото всички пътища ги има.
и така се водите по това към мястото, където искате да отидете. Да. Това в момента е леката част, общо взето. Има си камъни. Между другото, по някое време почва пътя, някой го е насипал, явно с чакъли на времето. И все пак се води улица Русалка. Нали? Това е улица Русалка. Ако не знаете, да знаете. Има го отбелязано на картата улица Русалка. Ето, има си кал. Абе, оф-род път си. Тук да си говорим. Опа! Айде. Днеска няма зарган. Обаче, интересно, ловим вече втора платирина. Ето я. Не са от най-дребните, не са от най-едрите. Тук сме, ето го залива, ще се опитаме да хванем се пак зарган. Ако не е платирина, е там брат ми ще прави някакъв специален монтаж за платирина. Той има опит, аз нямам опит с платирината. Обаче брадъра има, лови бе. След това голямо шоу ще има как ще ги варим там от тая водичка. Гледал си как се лови? Гледал съм как се лови. Гледал си как се лови. Казва сега, че има там опит. Ще видим. Кво ще направи? А, фак! Фана ми се пръста! Аматюр! Иначе залива е перфектен. Като за декември месец. Даже се съблякахме. Айде. Правим едно фърляне и се надяваме, каквото има, ще хващаме. Днеска просто искаме да си фанем нещо. Кощи и раци да са. Ето, още една извадих, бе. Да снимам, да покажа гадната елария. Платирина. Дето заргана ни кълве заради нея. Ето там в частното ми езерце. Ето я. И те са всяка изминала, все по-малки стаят, бе. Бах, ти първата беше най-голяма, след това намалят по един сант на всяка следваща. Да. Поне да бяха малко по-едри, да правят по-голям кеф. И те са, ето, еваре. И, какви скоци прави? А, това зарган бе, батко. Ето го и зарганя. Тук отприли пак. Това, за което бяхме дошли. Маслен нос зарган. Умаслен зарган, да. Знаеш как излезе за трети път, разни. Но така от първия път само заргани, зарганя може да ти удари. И пак тук на брега. Брат, тук е заргана. Според мен, фърляй навътре да го търсиш зарган. Ама защото гонихме елари. А сега видяхме, че има зарган. Щом се е появил един,
ще има още един. Калве, брат. Ето го. Как ти че е тук, Заргана? Много е леко калването. Едвам доловимо е. Така ще го кажа. Така ще кажа. Едвам доловимо е калването. Едвам доловимо е. Може да, какъв проблем? Това Зарган. Голяма борба падна, браво! Успя! Браво! Ми какво, издебна си го? Усеща големия, да, аз го чаках. Издебна си го, ти си го издебна. То си добър, добър. Чак, добър, не дей да говориш. Супер е, да. Ти не знаеш, какви писалки бяха миналата седмица. Така ли? Това е Зарган, не е писалка. Тук аванс се включва, е. То се вече добър, о, батко. То се стабиларка. То се стабиларка. Аванс се включи. А, скъса ми. Скъса ми полда. Ми... Не, ей тук е. Ей тук е, добре съм си направил поводи. О, то се е топмак е. Виж го. Ей, това вече е хубав Зарган. Мазничък е, дебел. Добре, че съм си направил поводи. Хвана ли? Да. Аз видях как обикаля около чупата, бе. Давай, маняка, давай. Чупа няма, ба. А? Няма, ба. Аванс за секунда са включи. Давай, давай. То също... А? Аванс за човек. Как се радва. Е, това е човек, като си купи нова върлица и нова машинка, как им се радва. Давай, то също е хубав твоя. А, така, бате. Браво, браво. Я кажи на хората да се абонират за канала. Както се абонирах, хващам големи Заргани. Така е, той стана фишинг маняк. И така. Фишинг маняци. Прибираме вече. С брадъра решаваме, че няма смисъл, пак изчезна. Даде за около 30 на минути някакви удари, някакви риби. По 3-4 риби извадихме и това е цялата работа. Важното е да се ходи и да се пробва. Разделяме се с тези красиви кадри. Опа! А? Кръвста. Голяма кръвста. Залива е перфектен, само риба да имаш повече. Може би по друго време. Опа. Ще е там вътре. А, той комуран, бе. Чекам пуло прасе. Е. Гляд, с това показва. Карибски прасета. Карибски прасета.